Значи следим си тук с колегата с Патрахил. Той е малко несъразмерен, всъщност малко по-едър от мен и се е навлякал до козирката с новите нещица, които дойдоха. Обаче и той и ние си страдаме тук, защото седим в къщи и т.е. в магазина имаме най-хубавите неща в цяла България, обаче сняг няма. И това е много весело, какво сещате се за нас. Спадрахилчо е добро момче, по принцип много е кротък и по принцип е добър партньор за пиене на винце. Аз съм си сипал една глъчица да отдавя мъката от липсата на сняг. И искам да кажа 2-3 приказки за нямането на такъв. Всъщност, сняг сигурно ще дойде по някое време. Разбира се, като бизнес ние сме притеснени доста, обаче наистина имаме много хубави неща и сме подготвили много интересни работи от сорта на това, че смятаме да отговорим на всяко едно намаление с по-голямо, с нашия прайс матч, който стартираме от утре. Доста от нещата ни закъсняха, но вече имаме текущи намаления, които ще почнем да анонсираме от утре. А в момента имаме една от най-големите красоти, които винаги сме се радвали да презентираме. Ето с Патрахилчо облечен в моносуит на Тобе. Колега, моля те, снимай с Патрахилчо. Той е кротък, разбираш ли? Така, снимай. Ето така. Хоп. И искам да кажа, че при все, че това са едни от най-добрите облекла в момента, които може да се ползват на сняг, пожелателно е, с Патрахил предпочита да ги носи вътре. Нали? Но имаме и доста интересни soft goods, така наречени, които набързо ще покажа едно-две, а отутре ще накараме колегите, а и ние да представим това, че всъщност Тобе е една марка, която има едни от най-добрите моносултове. Това са тези целите екипчета, които са доста красиви. И тази година наблегнаха много сериозно на нещата, които се казват mid-layer и градски неща, които можете да видите на място в True Riders. Имайте предвид, че всяко едно нещо е почти лимитирана серия, в която няма повече от 1, 2 или 3 размера. Това, което ще покажа, е пример тази уникално готина качулка, която по средата е с мекичко, подплатена с Primaloft, този супер лекия пух, който съхне много бързо. Също така е супер красива и елегантна и материята отвънка е жестока, за да може когато се сложи яке отгоре да не бъде така, да не се усеща като допълнително удебеляване на екипа. Ще покажа нещо, което е супер тънка, готина микропухенка, която влиза в ето тази турбичка и тя може с Патрахилчо, ако му е студено, може да си я сложи отдолу. Нали, няма как да обясня какво ни костваше да облечем него, от качеството му се ръчичките, кръчетата, все още е леко зранен, нали, но така или иначе, пухинката всъщност е с чист гъши пух вътре, супер премерено количество като грамаж и струва 229 лева. Което няма да бъде намалено, защото това е най-добрата цена за този клас дреха. Ще покажа братчето на качулката, която беше преди малко. Това е вече по-дебело, почти със статута на яке. Разбира се, ако вали отгоре, трябва да има някаква така допълнителна протекция, като тънко яке. И общо взето, отвътре също е с една много нежна и приятна материя и изобщо би било готино човек да излезе и да го разходи, дори когато няма сняг в така нашата чиста София. Много ще е хубаво с бялата дреха вътре. Тя не е бяла, а леко сивичка, така че е готова. Идва и в черно. Така, моля? Идва и в черно. Нали? Да, идва и в черно. Добре, благодаря ти, колега. Дано се чуваш зад микрофонът пушка. Така. Много готина риска, която имаме само 7-8 бройки общо, не знам дали са и толкова. Искам да покажа, че това е дърводелската риска. Също така искам да покажа, че от застой, от некаране съм напълнял и емката ще ми седи като неопрен. Но аз лично със сигурност се тупна с едно такова ризе, защото е наистина мега готино и мекичко.
И изглежда супер приятно. Всъщност на колегата Коси му седи още по-добре на дърварската брада. Само че той така не иска да се снима. И затова аз ще правя на маймуна. Така. И накрая, колега, моля те, просто без да снимаш всичко отстрани, което сме нахвърлили, ще кажем едно на здраве с патрахилката. Елата мен, на здраве. На здраве и на вас, сняг ще дойде, имаме най-добрите неща. Моля те, пусни една операторска метла, ей там през тези красоти, които така ако не са облечени, но с патрахилчо можем да го облечем пак, да му покажем. Това са уникални работи, които сме много горди. True Riders Go Bardo. Ние оставаме тук и правим прайс матч. Няма да има по-добра цена за най-добрите продукти. На здраве, лека вечер, лек ден. А когато ни гледате, каквото е там, леко да е по-добра година. На здраве!